Напоследък се наблюдава тенденция за увеличаване на относителния дял на деца с свръхтегло и затлъстяване в страните от Европейския регион на Световната здравна организация. В тази връзка ще се извърши национално проучване за оценка разпространението на затлъстяване и факторите на семейна и училищна среда при деца в първи клас. На принципа на случайния подбор са определени 180 училища в страната, от които 9 в Старозагорска област. Проучването ще се извърши от експерти на РЗИ и Стара Загора в периода март-май и включва антрометрични измервания на 180 деца от региона и анкетно проучване в семейството и училището, обясни доктор Росица Николова, специалист хранене и диететика. Това проучване включва както попълване на формуляр от семейството на децата, които са на 7 години, така и измервания на самите дечица, които включват измерване на тегло, на ръст, обиколка на талия, обиколка на ханш. То се провежда във всички 28 области в България. Провежда се по национална извадка, която е репрезентативна за страната и включва определен брой училища на територията и на област Стара Загора. Проучването се организира от Министерството на здравеопазването и Националния център по обществено здраве и анализи. Данните ще се включат в Националната база данни на центъра и в Международната база данни на Европейския регион на Световната здравна организация. Това проучване е третото национално проучване. Такива проучвания за първи път бяха проведени през 2008 година, първото национално проучване, и 2013 година беше второто национално проучване. Целта на провеждането на подобни проучвания е да се проследят какви са тенденциите по отношение на растежа на децата именно в тази ранна детска възраст, каквато е 7 години, навършване на 7 години. За съжаление, от първите две проучвания тенденциите бяха негативни. Сред училищата, включени в проучването, са Соло Железник и Пето основно училище Митьо Станев, както и учебните заведения в Мъглишкото село Ветрен и в Павелбанското Тъжа. Ще установят ли здравните инспектори позитивна промяна в новото проучване? Всички знаем, че се увеличава броят на децата с наднормено тегло и затлъстяване. Нали, не е тайна, че България заема вече 6-5 място дори по този показател, нали, покачване на наднорменото тегло и случаите на затлъстяване при деца. И то при деца в ранна детска възраст. Всички специалисти знаят колко рисково е появата на този проблем в ранна детска възраст, защото това, за съжаление, се задържа след това и в по-зряла ученическа възраст и се задържа вече и като един проблем и при възрастните. Затова всички усилия на всички медицински специалисти са именно да се работи за профилактика на наднорменото тегло още от ранна детска възраст, когато най-добре могат да се повлияват именно тези тенденции, както в хранителното поведение, така и поведение, свързано с увеличаване на физическата активност. Двата лоста, които най-добре могат да управляват този риск при растежа на децата. Сред въпросите в формулярите, които трябва да попълнят родителите, са дали детето е кърмено, на какво разстояние от училището живее и с какво се придвижва до учебното заведение, както и дали посещава спортни клубове. Попълването на анкетата не е задължително. Очаква се резултатите от проучването да бъдат готови в края на май. Спортът и здравословният избор на храни са сред факторите за това децата да нямат наднормено тегло, смятат специалистите.